Здравейте, криптари! До сега не съм пускал видео с звук, не съм много по приказките, обаче без звук е малко скучно. Сега, това, което виждам на 4 часа е Order Box. Това ми е индикатора. В момента съм с два индикатора. Един е Order Box и виждате тук в зелено има OB. Другия индикатор, който съм сложил е за Key Levels, Support, Resistance и други простоти. Ами това, което мисля е, че този път ще издържи на 59. Може да направи някъде до тук движение до към 58 бързо. Може и да не направи до там и после се надявам на ретест на този резистанс 64. Айде да видим какво ще стане сега.